Оперативна програма Регионално развитие и община Исперих представят туристическа дестинация Исперих, Разград Попово, път на древни култури и традиции. Вижте отблизо едни от най-атрактивните и посещавани дестинации в България. Усетете атмосферата на българското и преоткрийте наследството, с което трябва да се гордеем. Открий неоткритото. Ела в Исперих, Разград и Попово. Проектът се финансира от Европейският фонд за регионално развитие и от държавният бюджет на Република България.